Да. Да се представите. Казвам се Ваня Накиева, член на изпълнителното бюро на Национално движение Русофили и сме направление памет. Занимаваме се с паметниците на руско-българските и руско-съветските войни, загинали в България или починали тук. И опазване, съхранение и строителство на нови паметници. И защо сте тук, да кажете? Ами, днеска сме тук, защото днеска е първият ден на войната на Съветския съюз. Да почетеме всички загинали във войната в лицето на тяхните представители тук на тази монумент и да се пожелаем повече да няма такива монументи. За съжаление обаче все още ги има. И да се пожелаем този ден да остане като ден на победата на духа. Да. Бихте ли ни казали нещо за това, за българо-руската дружба, дали е живо още в сърцата на хората? Българо-руската дружба, тя никога не е била загинала, както някои се опитват да кажат. Тя е жива, ще бъде още много жива, тъй като паметта се предава от поколение на поколение. А много хора се опитват да съхранят и да запазят тази памет и се надявам тя да бъде вечна, тази памет. Тя даже е генетично вече свързана с българските хора и българския народ. А това, че има някои, които говорят неща, които просто не им приличат като българи да го говорят, това е, как да кажа, белег на времето. Който белег ще бъде унищожен или затрит, или изобщо ще бъде примахнат с течение на времето. И всичко, според мен, рано или късно ще се доди това време, когато целият български народ едногласно ще застане зад тази идея на единството, дружбата между българи и руснаци. Благодаря.